Дошли във второто ми видео и днеска ще четем любимата ми книга Съндев Стелка и си майка от 48 часа. Чакайте хора да си потърсим. Къщата на инфлуенсърите. Както стана ясно с Стела, обожаваме да се впускаме в приключения и беше време за поредното такова, след като осъзнахме, че сме родени един за друг. Се събрахме отново тайно, никога освен нас двамата не знаеше за това. Постепенно близките и приятелите ни научиха и бяха много щастливи, но си мълчаха, тъй като ги бяхме помолили да не казват на никого. Направихме всичко това скрито от хората, защото раздялата ни и цялата тази публичност, целият шум, който се вдига, ни дойдоха не малко, а много в повече, тъй като обаче и двамата сме абсолютни професионалисти. През цялото това време ходихме по партита, снимахме и качвахме видеа, все едно, че нищо не се е случило. Но точно така се прави. Сега. Павел Колев и Ицака ни бяха питали дали искаме да влезем в къщата на инфлуенсърите. Цели 2 години преди да участваме, съгласихме се веднага преди да е станало и дума за пари, хонорари и каквото и да било друго, което бихме могли да спечелим. Казвам сигурно за 100 път, че ние обожаваме подобни неща и се впускаме с голямо удоволствие. А факта, че и двамата винаги сме харесали Big Brother и сме си мечтали да участваме в него. Подобно допълнително засили нашето желание. Време е да ви разкрием и голяма тайна. Готови ли сте? Тогава четете внимателно. Това беше видеото. Чао! Обичам.